Оптимизъм посрещаме нов водещ в ефира на Евроком София – Павел Гълъбов. Необоснован оптимизъм за съживяване на икономиката. Съживяване на икономиката няма, но за новото лице на новините не съжаляваме ни най-малко. Идеален е за нас. НАТО насърчава украинското правителство. Извинете. Извинете. Простено да ти е! И ние със Силви сме отскоро в нашето предаване. Влизаме ти в положението. Добър ден, вие сте с новините на телевизия Евроком. Първо правило на ефирния етикет. Първо преглътни, пък после поздрави. Според мен това не е преглъщане, а древна техника за привличане на почитателки, използвана от дървесните жаби. Привлечеме от раз. От днес ще гледам само новините на Евроком. И има защо. Ако приемем, че сме парламентарна република и ежедневно не може да се събира кворум по време да... Какъв ти кворум? Цялото женско съсловие на България ще се събира, за да следи изявите на гълъбчето Павел Гълъбов. По време да почваме работа от 9:30 или от 10 часа. Не се притеснявай, Павка! Ние започваме работа преди 9:30, така че ще те следим и в по-ранните емисии. Силви, и ти не се тревожи. В новините на Евроком има нещо свежо и за мъжката аудитория. Знаеш си! 40 души загинаха при експлозия на бомба в Нигерия. Ама защо криете момичето? Струва ми се симпатично. Ами за да не свържеш хубавкото и лице с тази ужасяваща новина. Нека тогава да чуем някоя по-ведра вест от нея. Започваме с новините. Докато започнем и половината ги изпуснахме. Или просто една част не са за пред хората. Някои новини са тайна, Силви. За разлика от спортните пристрастия на един от замкметовете на София. Както и културният заместник кмет Тодор Чубанов. Ясно, Тодорчо е чорбар. Тодор Чубанов. Ами така е. В крайна сметка целта на новините на Евроком е да ни наместят картинката. Мише, прибери тая чаша. Колежке Манолова, значи... Може да пиеш публично, Мише, имаме гости, ученици днеска. Комсомолци! Абе, това е лимонада, бе! Лимонада, да не си помислите, че е нещо друго! Заклех се! Али, баба, кажи на комсомолците, че това е лимонада, бе! Квестор, имаме ли малко Алтай да почерпим гостите у парламента? Ето нещо, немаме ли? Мише, после ще ги черпим, Мише, имаме работа. После ще ме черпим, каза колежката Манолова, нейната дума за мен е закон. Мише, имаме работа, трябва да прецакаме ГЕРБ за ЦИК. Донесла съм нашето изборно сметало. Ох, олекна ми, майче, ти си гениална, бе, пак си измислила нещо, бе. Сега, колеги, да пресметнем на кой колко места се полагат у ЦИК. Колежке Манолова, сметай. Така, значи, Мише, Страхотно почваш. Нашите депутати са 83. Тия независимите, кой ни ги е... Махай ги, Мише, махай ги тия независимите. Махай ги те от Атака, вече не ни вършат работа, че това са на БСП 52-ма, тук ми са залепнали две топчета. Нищо, плюни малко, плюни. 54. Само те питам от ЦИК, не беха ли 20 души, бе? Шеф, аз съм писала предизборния кодекс. Мога да набутам 54 на място на 20. Абе, гледай, браво, целувам, майче, гледай, бе. Обема ще го запазим надолу. Майче, само те питам, ти като си писала сега кодекса, мога ли да уредим Ицто Бистро за шеф на ЦИК, бе? Няма проблеми, бе, Мише. Той е Сополанко, бе. Мише, дай да го наберем по скайпа. Набери го. Готов ли си, Мише? Набирам. Почти. Ицето Бисеров. На линия веднага.
Hello, my friend. Hello, шефе. How are you? Как е карате? Дур собаклун. Чуда бито супер бас парча. Джаз музик. Къде си, бе, Сополанко? Къде съм? Тук съм на автоборсата съм в Горублене. Реших да си продам голфа. Ице, искаш ли да станеш шеф на ЦИК? Ще разполагаш с цели 7 милиона. 7 милиона? Вие да не се шегувате с мене, бе. То 7 милиона за къде по-напред, бе? Абе, колега, майчето има предвид, че ще разполагаш с 7 милиона гласа. Кеф ти внасяш си ги на депозит, кеф ти да си ги теглиш по избори, кеф ти да си ги продаваш с голема печалба. Ага, да. Ами да ти кажа често, почти се набих, шефе. Само да те питам, лихвата каква е? Ами лихвата бе атласта, Ице, значи ще имаш 4 годишен мандат и ще прекратим делата срещу всички другари. Ще си се събереме тук пак тримцата, така ми е мъчно, Ице, къса ми се сърцето за теб. Липсва ми тая тройка, бе, липсва ми, бе. Ще ти дадем нов имунитет. Веднага приемам. Ама, ела 2 дни по-рано да почерпиш, бе. Ще почерпи, бе. Шефе, как няма почерпи, бе? Опа. Трябва обаче да затварям, че нещо тук и ни ченгета се навъртат наоколо. Не знам какви са, що са, пак тук сме на един малък остров. Нали се сещаш, няма човек къде да избяга. Колеги, предлагам за председател на ЦИК Ицето Бисеров. Молим да гласувате. Аз и тук ще пусна. За по-сигурно. Да. Мерси, приема се. Щото ние сме номер 1! И нашата партия е много... Скъпи ученици, ще сипя на Чичко Миков малко лимонада. Колежки Манова, значи по време на отпуската те каним на остров Болшевик, на палатка Там съм, мисля. с преспиване върху мъх. Когато ни помръкнем като рица на есента, когато внезапно замръкне такава песента. Министерството на вътрешните работи изпрати до господари на ефира резултатите от проверката в столичното първо РПУ по повод нашето разследване за полицейски произвол над момиче и момче. Полицаят Кристиян Стоянов от първо РПУ, който сам си скъса ръкава на униформата, е предложен за дисциплинарно уволнение. Инспекторатът на МВР е преценил, че той е извършил престъпление, за което се полагат от 1 до 10 години затвор. Затова данните от проверката ще бъдат предадени на прокуратурата. Началникът на първо РПУ, комисар Даниел Пашов, е наказан дисциплинарно с порицание за неупражнен контрол върху подчинените си. А шефът на охранителна полиция на същото районно управление, главен инспектор Никола Панчев, е предложен за дисциплинарно уволнение. След чутото и видяното, да кажем браво на обективното вътрешно разследване на Министерството на вътрешните работи. Разбира се, чакаме решението на МВР да влязат в сила, както и прокуратурата да се произнесе по случая. Господа прокурори, вземете пример от вашите колеги в МВР. Защо се обърнахте към господаря на ефира? Ние сме продуценти Амина и Весела и автори на филма Чичо Тони, Тримата глупаци и ДС. В 21 век, в една държава като демократична България, се опитват да убият един филм по начина, по който техните предшественици го правиха в комунистическа България. 7 месеца след премиерата всъщност те намериха вратичка как този филм да бъде спрян. Получихме официално уведомление от филмаутор, че договорът ни е развален. Всеки продуцент в тази страна изобщо знае, че без договор филм няма. В момента предстои излъчване на филма по БНТ и с това писмо, което получаваме, че този договор вече не е валиден поради уронване на престиж на легендарния Дони Донев, ние няма как да излъчим филма по БНТ или с това филмът де-факто не съществува. По принцип документалното кино представя различни гледни точки, както е казал основоположника му Джон Гриърсън, то винаги е субективно. В случай, в който някой е обиден от нещо казано в един безобиден филм, казвам безобиден, защото няма обида и лъжа и клевета, да забраним документалното кино изобщо.
този филм е един филм направен с любов. Това е филм за Антоний Траянов, аниматора, големия български аниматор Антоний Траянов, а не против също така големия и уважаван от нас Доньо Донев. Но истината боли понякога. Ние се опитвахме по много деликатен начин до сега да се справим с всички проблеми, които ни създаваха институции покрай този филм, също и колеги, но явно това не е начинът, затова решихме, че вече няма да мълчим. Документалното кино е документално за това, за да потърси различните гледни точки, но това е все пак лична авторска позиция. Какво ви провокира да излезете на връчването на филмовите награди и да направите своето изявление? Ние сме тук, защото смятаме, че трябва да кажем нещо много важно за всички хора, които правят документално кино в България и за всички хора, които са за чистата кауза на българското кино. Искаме да благодарим за номинацията за режисура за Чичо Тони, Тримата глупаци и ДС. Филмът също получи и вод за най-добър документален филм, но това беше скандално анулирано. Не за това сме тук всъщност, а защото има цензура в България. Откак филма ни излезе, има масирана атака той да бъде унищожен и забранен. И колеги, наистина не е ли срамно в 21 век в демократична България името ДС да предизвиква такъв страх? Провокирани това, че има цензура, която се опитва да спре и унищожи един художествен акт, върху който е работено повече от 3 години с цялата си душа и сърце. Провокирани това, че е безобразно това, което се случва и единственият начин да бъде спрян филма е чрез разваляне на договора му във филм автор. От сцената на филмовите награди ваш колега каза, че всичко това прилича на некрофилия. Как може да се прави филм с 4 мъртъвци и да се анонсира 4? Какво е това? Това не е маргинална, това е некрофилска история. Ако нашето кино не разбере това нещо, че това е некрофилия, не е липса, не е цензура, не е просто въпрос харесвам, не харесвам. Значи ли това според вас, че не трябва да се правят филми за починали хора? Това е безумно. В документалистиката лежи точно на този принцип, че се изследват факти и преди всичко от историята. Най-известните документални филми са исторически и това е най-тъпото изказване, което съм чувала през живота си. Ние получихме много сериозна подкрепа от най-важните европейски и световни институции за кино. Така че скандалът става международен, а това не е добре за репутацията на българското кино. Скъпи приятели, без съмнение темата е доста интересна. Ние от Господаря на ефира ще продължаваме да я следим с интерес. Това е сега от нас. За Господаря на ефира Влади Василев. От военния клуб, където се провежда среща с националния отбор на България за Европарламента. Любимец 15 е закъснял за тренировката. Затова няма табелка с името му и са го завряли в най-забутания край на скамейката. Точно така. Юношеската формация на опашката. Тръгнал, моля ти се, барабар момчилчо с мъжете. Имах многобройни срещи. Аз съм в екип с Илияна Йотова. Като гледам колко далеч седи от съотборника си Илияна Йотова, тя явно не може да се примири с титулярното му място. И да не може, ще й се наложи. Провидението отново се намеси и прати момчил точно където трябва. Ако броим от дясно наляво, младежът отново попада под щастливият номер 15, но може да е просто случайност. Едва ли? Защото ако броим от ляво надясно, става първи. А както знаем, сърцето на социалиста е винаги вляво. И момчил Неков не вярва в съвпадения, особено когато са в негова полза. Ти фаталист ли си? Не мога да кажа, че съм фаталист, но вярвам в съдбовните знаци. Това според мен, това, което се случи, е също може да има късмет, но няма случайности. Това може да е и съдба, че някой се объркал, но много хора са гласували за мен целенасочено. Къде отидоха старите ценности? На времето червените не вярваха в съдбовните знаци, а само на партията. Сега стана точно обратното. А на Позитано казват, че ти предлагат да станеш заместник-министър, за да не станеш евродепутат. Това са едни полемики, които тръгнаха в медиите, в интернет. Не смятам, че трябва да обръщаме внимание на това. Аз бях и заместник-министър, предлагали са ми депутатско място в следващия парламент. Това са обещания. Вчера Кирил Добрев каза, че те може да ми предлагат да стана и патриарх. Обаче, като знаем колко късмет има момчил, нищо чудно да стане минимум папа. Това е, роди ме мамо с късмет, момчил Неков си е късметли.
Високата позиция, на която бе изтикан от висшите сили, повдига и някои морални въпроси. Слушате ли чалги сега? Аз слушам всякаква музика. Даже много пъти точно в тази връзка се ме базикали, че слушам руска музика. Късно вече, примерно, усилвам. Много обичам да слушам. Те са много така надъхващи песни, енергийни песни. Напълно съм съгласна. Веднъж акумулаторът ми падна, Силви, и си пуснах една енергийна песен. От тогава не съм зареждала с бензин. Триумфът на Момчил не е просто стечение на обстоятелствата. Още преди изборите всичко предвещаваше, че той е на нож за победа. Не мога по-чувството да имаш думата да говориш, Гагарин Станишев да ви слуша. Така, а сега кажи колко е хубаво да го изместиш от първото място в листата. Познаваш чувството вече, не за друго. Нека да продължаваме по същия начин. Нека да сме с гордо вдигнати глави и напред до пълна победа. Момчил Неков се оказа дамокливият меч, висял на косъм над главата на другаря Станишев през цялото време. Цяло пророчество, а не някаква си техническа грешка. Амин! И така, последните станаха първи. А първите станаха за смях.